Добро има. Парчета. Стане капитанци. Аз за казах, защото са селени блузки заради това казвам. Абе, над 50. Абе, направо ще стане от себе си. Известно ваше словесе утвърждение. Являйся, Христе Боже, и мирному университету и пламенно курсанту на съпротивния За много години пламени, Божие благословение и милост да е над тебе, чедо, всяко благо преуспяване, добре си се потрудил. Ето тук да си отбелязваш именните дни и да се почерпиш от дядо Владика нещо, Бог да ти помага. Много е лета и да ти се радваме много. Генерал да станеш малко да ти е, и министър на отбраната да станеш малко да ти е, и мъдро да ръководиш и да помагаш на народа си. На добър път, чедо. Господин полковник, сержант Бонев, за протестуване. Браво! Браво! После два големи коняка с чай. Въздържи се. Айде сега, вие се оттеглете, че аз имам още работа. Курсантите, които се хвърляхте, курсантите. Огъя и благая лето. Благословение Господне да приидат на вас. Много години. Благословение Господне, чедо и милост да приидат на вас.